Превозвачите избраха деня на срещата на върха на Европейския съюз в София, за да отправят посланията си. Колони от близо 200 автобуси и камиони посрещнаха европейските лидери по Цариградско шосе. По-късно протестът се премести на площад Македония. Демонстрацията мина под надслов «Протест срещу регулацията Макрон». Нашите искания са много елементарни. Да отпадне пакета Макрон цяло. И да може българските превозвачи наистина да имат възможността свободно да могат, съгласно всички европейски норми, да извършат превозите на товари и да обслужват своите клиенти. Европейския съюз е основан на базата на свободно движение на капитали, стоки и услуги. А в случай някой иска да ни изхвърли оттам, нашите работници да отидат работят там. Според превозвачите, около 200 000 действащи шофьори ще емигрират. Димитър Соколов от 11 години е в транспортния бранш. Казва, че е изненадан от адекватната реакция на правителството. Тази битка водим от една година с нашите евродепутати и това мисля, че е единствения проблем, около който абсолютно всички български евродепутати, независимо от коя политическа сила са излъчени, се обединиха около него. След това виждаме, нали, ние получаваме подкрепата и на правителството и в момента виждаме, нали, дори, че политическите сили с малки, нали, така изключение, защото в крайна сметка ни все пак се опитват да правят политика, но като цяло целият политически елит е обединен около проблема и стои зад превозвачите. В протеста ще се включат и градовете Пловдив, Велико Търново, Враца, Видин, Русе, Благоевград, Сандански, Петрич и други. От бранша са категорични, че ще продължат да отстояват правата си за честен бизнес в България без двоен стандарт в Европейския съюз.